5, 4, 3, 2, 1. Знаехте ли, че това е произведено от българи? Не ракетата. Тя е дело на този човек. Нещо, за което говоря, се намира тук в обтекателя на ракетата. Това е наносателитът Балкан 1, изстрелян на 14 януари с ракетата Falcon 9 на SpaceX. В момента сателитът се намира на 500 км над Земята и е първият от 120 спътника на българския стартъп Endurosat. Те наричат своя проект Балканското съзвездие. За какво обаче ще служи то, ще научите по-нататък в видеото. Ще разберете също за няколко други компании, които с дейността си могат да поставят България на световната карта в сферата на иновациите и технологиите. През 2015 година Райчо Райчев поставя началото на Endurosat, компания, която ще върне България на космическата сцена, задача, която тогава изглеждала непостижима. 10 години по-късно обаче, Endurosat е най-бързо развиващата се компания в областта на космическите технологии в Европа. Базирана е в София и в нея работят над 200 души. Приходите й възлизат на 18 милиона долара и има близо 12 милиона долара финансиране. Endurosat се развива изключително бързо и вече има над 6 офиса в България, Германия, Италия, Люксембург, Франция и САЩ. Изпратила е над 60 сателита в орбита около Земята и е работила с над 350 клиенти. Балкан 1 е най-скорошният проект на Endurosat. Той е първият от система от 120 сателита, които ще събират данни за селското, горското стопанство, промените в земното покритие, биоразнообразието и ще следят за пожари и други природни бедствия. Балканското съзвездие ще се използва също за гранично наблюдение, морско планиране и наблюдение на глобалната верига за доставки. Ще може да наблюдава и критична инфраструктура, като съоръжения за производство на електроенергия, пристанища, летища и транспортни мрежи. Друг проект на компанията е Spartan. Той позволява на различни бизнеси, университети и учени да използват един сателит, платформа за множество проекти. Сателитът има различни модули и една организация може да използва модул с камера за наблюдение на Земята, друга организация може да използва комуникационен модул за предаване на данни, а трети клиент може да използва модул за извършване на научни експерименти. По този начин се понижават разходите и изстрелването на устройство в космоса става много по-достъпно, което е и една от основните цели на Endurosat. Следващата компания също е свързана с SpaceX, но не само. Optix е българска фирма в сектора на оптичното производство, създадена през 1998 година. През 2000 година се изграждат цехове за сферична и микрооптика. През 2003 година фирмата започва разработване на уреди за нощно виждане. През 2004 година се създава съвместно предприятие за производство на ендоскопи в сътрудничество с две водещи фирми от Германия в областта на оптиката и медицината. Това нарежда България сред 10-те страни в света, производители на ендоскопска техника. През 2010 година се изгражда интегрирана система за наблюдение и защита на черноморската граница на Република България. През 2017 година Optix открива нова производствена площадка в град Стрелча. През 2022 година компанията открива производствено-развоен център в Пловдив след инвестиция в размер на 10 милиона лева. Optix произвежда елементи и модули, включително високопрецизни обективи за няколко космически програми. Част от компонентите се използват за междуспътникова лазерна комуникация, а други за ориентация на спътниците в космическото пространство. Един от клиентите на Optix е SpaceX. Дружеството е единственото у нас, което разработва и произвежда пълна гама специална оптика за нуждите на армията, полицията и на Европейската агенция за гранична и брегова охрана Frontex. Общия брой работници в Optix към 2022 година е 550 души. Ако сте фенове на футбола, то може би сте виждали продукта на следващата компания.
Barent Sports е българска технологична компания, която цели да следи физическото състояние на спортистите и да подобри постиженията им. Компанията е основана през 2015 година и 2 години по-късно създава първата генерация на своя продукт Barent Sports Pro. Устройството следи около 60 параметъра, чрез които се оценява състоянието на спортистите и по този начин се подобрява играта им и се предотвратяват контузии. Системата се проектира изцяло в България, като част от производството е изнесено в Китай. На треньорът на отбора се предоставя специализиран таблет, на който се виждат данните на до 30 играчи едновременно. Именно следението в реално време отличава Barent Sports от глобалните конкуренти, тъй като повечето подобни устройства запазват информацията, която се анализира след матча. През 2017 година системата на Barent Sports е използвана от футболен клуб Славия. Днес тя се използва от 6 отбора от първа лига, от националните ни отбори за мъже, жени, младежи и юноши, от националния отбор по ръгби, от отбори в Полша, Северна Македония, Обединените арабски емирства и Португалия. Компанията цели експанзия в Германия. Според профила им в LinkedIn, в Barent Sports работят около 20 души и седалището им е в София. OntoText е българска софтуерна компания, създадена през 2000 година, която се занимава с управление на данни. Тя произвежда софтуер, който помага на различни организации да обработват огромни количества информация, правейки я по-лесна за разбиране и използване. Основният продукт на OntoText е GraphDB, иновативна база данни за графи, която се използва за управление на сложни данни и извличане на смислена връзка между тях. GraphDB се използва в генетиката, здравеопазването, криминалистиката, изследването на културното наследство, географията, инфраструктурното планиране, инженерството, историографията и океанографията. Едни от търговските клиенти на OntoText са BBC, Financial Times, Springer Nature, Парламента на Обединеното кралство и AstraZeneca. Заедно с BBC, OntoText е разработила една от ранните широкомащабни индустриални семантични приложения. Семантичните технологии използват AI и машинно обучение, за да разберат значението на думи и как те се свързват помежду си в контекста на дадена ситуация. Компанията има екип от над 100 специалисти и е базирана в София, но има и офиси в много други държави и клиенти от целия свят. С иновативните си подходи, OntoText се утвърждава като лидер в обработката на данни. От космическите технологии на Endirosat до иновациите в спорта на Barent Sports. Всички тези компании доказват, че България има място на световната технологична карта. Често се оплакваме, че страната ни не върви напред, но истината е, че тук има хора, които не просто догонват, а дори изпреварват световните тенденции. Ако тези истории ви вдъхновяват, не забравяйте да харесате видеото, за да покажем на повече хора, че България има потенциал.